Не чакай, извинявай. Онзи, който те е наранил, рядко признава болката, която е причинил. За него това е мимолетен момент, за теб дълбок белег. Те продължават, а ти се разпадаш и чакаш думи, които никога няма да чуеш. Чакаш жест, който няма да дойде, и в това чакане губиш себе си, губиш съня, гласа, вярата си. А те живеят, сякаш нищо не се е случило. Няма да чуеш, съжалявам, не защото си маловажен, а защото за някои хора болката ти е просто статистика. Те не броят сълзите ти, не помнят думите, с които са те смачкали, не им пука как си спал след това, дали си ял или дали си искал да изчезнеш. За тях си бил епизод, междинна спирка, нещо, което се използва и захвърля. Те не се връщат, не защото не могат, а защото не виждат причина, не виждат стойност, не виждат човек, а само тяло, което им е било удобно, докато е мълчало. После си тръгват, без обяснение, без вина, без да се обърнат. И ти оставаш, с въпроси, на които никой няма да отговори. С гняв, който никой няма да понесе, с истина, която никой няма да признае, че си бил наранен от някой, който е знаел какво прави и го е направил въпреки това. Най-режещото не е болката, нито загубата, а осъзнаването, че справедливост и признание няма да има. И никога няма да чуеш «извинявай». И ще трябва да живееш с това, да го носиш, да го влачиш. Да продължаваш напред с тази рана, която се превръща в част от теб. И живееш, не защото си простил, а защото нямаш избор. И никога няма да забравиш, ти ще помниш,